Или да това, което се вижда семейството. Чакайте, че чуха името на Илон Мъск. А, знаете ли скоро време какво ще се случи с него? Не. Не. Лошо ли е? Не, много е хубаво. Всички бихме завидели със сигурност. И той ще най-вероятно в близките една-две години ще е първият трилионер в света. Тоест, неговото богатство така си нараства, стремглава нагоре. В момента е към 263 милиона. Милиарда. Милиарда, да, милиарда. До две години се очаква не само производството на електромобили. Знаете, че това, което прави с Марс и неговите космически експедиции, всъщност са в основата и общата към 17-20% от неговото богатство. Хич не му завиждам. Ама чакайте, бе, как той трябва да има 1000 милиарда, за да стане трилионер? Това се има предвид. А сега има 200 само. До две години. Много, бе. Много ще натрупа. Ще натрупи. Ами той казва, че 2029-та вече трябва да има полети до Марс. Трябва да има още 800 да натрупа. Кой знае още какво е планирал да прави Криси? Абсолютно. Е, какво ще ги прави толкова много, бе? Ще ни ги даде на нас. Ами, добре ще да е. Ма ти си истински притеснена, Криси. Какво ще прави Мъск? Знаеш ли, аз наистина се чудя какво става в главата на човек, който има толкова много пари. Чисто психологически. Не мисля, че човек, който има толкова много пари, е щастлив. Но има протеин на щастието, който ние с вас може да си вземем и да сме си щастливи без всички. Къде е този протеин? Еми ще разберете от Теню Гогов след малко. Какво са ми всичките тези пари? Щом приятели нямаме вече. I get the hope of feeling.